Здравейте, уважаеми колеги! Представяме ви седмичния информационен обзор. Първата новина от изминалата седмица е, че има увеличаване на бюджета по процедура за общински пътища по ПРСР. Управляващия орган на Програмата за развитие на селските райони предлага увеличение на бюджета по процедура пътища, строителство, реконструкция или рехабилитация на съществуващи общински пътища и съоръжения и принадлежности към тях. С тези изменения се приключват договарянето си на над 160 милиона евро по подмярка 7.2 по преходния период от общата селско-стопанска политика у нас. Стратегическия план за земеделието и селските райони 23-27 година залага на индивидуалния гарантиран бюджет, който ще даде възможност на общините да реализират местни проекти за развитие. Следващата новина е с изключителна важност. В Народното събрание на 22 август бе внесен от Министерския съвет законопроект за изменение и допълнение на Закона за обществените поръчки с номер 49-302-01-50. Законопроектът бе одобрен от Министерския съвет на 2 август. С него се предлага 4 групи изменения в ЗОП. Промените от първата група касаят разпоредби, чрез които се транспонира изискванията на приложимите европейско законодателство в областта. Предлагат се изменения в член 1 алинея 2 от закона, свързан с дефиницията за обществена поръчка, допълване на едно от условията за прилагане, изключенията за секторните възложители, възлагащи директно на свързано предприятие. Предвиждат се промени и в член 72 от закона. Втората група промени са насочени към постигане на целите в областите на обществените поръчки, които са заложени в Националния план за възстановяване и устойчивост и са в изпълнение на ангажиментите, поети в хода на преговорите с представители на Европейската комисия. Предвиждат се да се създадат предпоставки за намаляване на броя на процедурите на договаряне без обявление, чрез стесняване на дефиницията, понятието изключителни обстоятелства, както и налично предложение за промяна в член 246 от закона във връзка с препоръка от Европейската комисия, като се създава експертен консултативен съвет към министъра на финансите. Предлага се двукратно завишаване на размера на всички глоби в административно-наказателната част. В третата група промени, свързани с подготовката за членство на България в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, се отнасят и до мерки, свързани с околната и опазване на самата среда. Затова в законопроекта се предвиждат разпоредби относно прилагане на задължителните минимални екологични изисквания от публичните възложители. Предлага се обхвата на конкретните продукти и услуги, минималните задължителни екологични изисквания към тях и начин за тяхното доказване да бъдат уредени в наредба, издадена от министъра на околната среда и водите, съвместно с министъра на финансите и министъра на икономиката и индустрията. Други промени целят прецизиране на действащата нормативна уредба с оглед преодоляване на констатирани проблеми в практиката на възложителите. Предложена е промяна на член 7 алинея 1 във връзка с определяне кръга на лицата, на които може да се делегират правомощията по възлагане на обществени поръчки и още много други промени, с които може да се запознаете от приложения в Народното събрание законопроект. Следващата новина, която ви представихме, е, че Европейската служба за борба с измамите ОЛАФ съобщи, че иска от България да върне предоставените 38 милиона евро по одобрен ЖП проект, по който европейското финансиране е около 140 милиона евро. ОЛАФ настоява останалите 92 милиона евро от проекта да им бъдат представени на страната ни. Причината са нередности, установени по време на процедура за възлагане на обществена поръчка и изпълнението на проекта. Проектът е за модернизация на ЖП линия между Костеница и Септември, част от ЖП линията между София и Пловдив, които участие е финансирано с Европейската изпълнителна агенция по климата, инфраструктурата и околната среда. Разследването на ОЛАФ е извършено заедно с Европейската прокуратура, която на 11 август съобщи, че разследва възможни криминални престъпления и злоупотреби със средства на Европейския съюз и пране на пари в България. Така че ще следим какво от тук нататък ще стане. Следващата новина, която ви представихме, е от Министерския съвет, където Националната електрическа компания ЕАД ще може да продължи да извършва
преконсервация на доставено оборудване по блоковете 1 и 2 на АЕЦ Белене под техническото ръководство на производителя на Атомстрой Експорт. Това става възможно след като Министерския съвет одобри изключение от регламента, въвеждащ ограничителни мерки заради действията на Русия в Украйна. Така че продължава конкретно договора, който ще се осъществи в съответствие с Закона за обществените поръчки. И последната новина, която ще ви представим, е в връзка с това, че продължава записването за националната ни среща на възложителите на обществени поръчки есен 2023, която ще се проведе от 4 до 6 октомври в нова, луксозна изискана обстановка в тракийската резиденция Старосел. Вече е налична програмата, с която може да се запознаете. Темите са доста интересни в 3 направления. Промени в Закон за обществените поръчки, също ще се гледат и мерките по плана за възстановяване и устойчивост, свързан с обществените поръчки, основни моменти при търсене на административно-наказателна отговорност за нарушения по ЗОП и ППЗОП, ще има анализ на практиката на Върховния административен съд и Съда на Европейския съюз по прилагане на ЗОП и практическа работа с платформата по отношение на законосъобразното попълване на образци и документи, решения, обявления, ЕДОП, както и актуални насоки при обжалване на обществените поръчки. Това беше всичко за днес. Пожелаваме ви един хубав и успешен ден!